И какво става, хора? Аз съм Boyhex 11 и днес ще играем Майнкрафт. Изчакайте малко. Какво беше? Минимап. Ето и дъжд заваля, перфектно. Вижте слънцето. Нещо стана и ме спална на този остров. Паднах в една дупка и дойдех тук. И сега излизане няма и сега трябва да плува. Нещо тук е. Ей тук. Поне има нещо. И аз умрях. Какво ще това? Не, ми да ще прави лодка и... Но казах, че няма да правя повече лороди. И за това така става. Извинявам се, че премахнах клипа на FIFA, но там от една песен на Криско ми даваха копирайт. И аз не искам в моя канал да има такива работи. Такива копирайтове исках да кажа. И за това го премах. Извинявам се много. След този клип обещавам, че ще кача друг. Сега в момента се качва друг клип на това. На Майнкрафт. В момента часа е 20:56. Той се качва, но не знам кога ще се качи. Аз не знам кога ще пристигна. Що не се отдава? Ще се дава. Ще дава. Ай, замира. Ох, какво като имам падаш самото. Пахна което. Даже... Ето даже игров си направих. Лагам си. Не мога да... Сега ако е спа... ето. Хайде ми са ми... Опа! Какво става? Чакай, ще мога генерират тъпа. Аз ще го случи, пък ще го включа. Ще да го бъгна този мап. В принцип ми показва къде има мобове. Ще прекъсна клипа и пак ще дойде. Ето вижте, че мапа вече се оправи. Ето вижте как показват мобовете. Ето вече мога да зумвам и да отдалечавам. Но ще стигна на отдалеча. Дай да кажеш. Ти видите года. И чакайте, защото без диска съм включил спринта. Ето, изключвам. Сега съм много мощен. Включил ли съм? Аз съм ги включил. Мобовете тия... Това от морето.
Нека тук имаше му това пресветна тук червено нещо. Чакай да не се отдалеча. Новата ми цел. Пустинята има река. О, да, фака, фака. Аз мия. Не, тук не съм минал. И пак заваля. Ето и така ще на никога ще правя пак ти. Шурки са за сега ми едно, защото аз не правя торти. Не знам друго какво спреш с него. Олимпийски скок. Тук има много зачета. Ето. Левия пирамидата как се означава. Къде е пирамида? Още търси. Вижте как се означава пирамида. Я веду. Вот так. О, добре, представих се, че не снимам. Ох. Накрая защо не иска да тече? Добре, тече. Ще дойда след малко читнах, защото ми трябваше храна. Само за това ще читвам, повече няма читвам. После ще ям. Как ще вали дъжд в пустинята, бе? Много наляна. Тук някъде има... Фак, бе! Ей го там. Ще се хубаво село. Само... малко. Може малко да накъсва. То сериозно накъсва обаче. Тук е много топло. Много топло е телефон тук. Ще малко го махна от зеленото. Само малко накъсва. Това просто не знам защо така. Ама бавно гене реагира. Муп. Фак. Ти бия слушал, не ме плаши. Вече си хора с вода. Аз минах през дървета. Кукс. Кумовете.
тук горе само. Червеното е моп. Лоши. Но видях търпо. Сега ще си полегна. Ух. Какво става, бе? Защо? Тия... Така лоши неща. Къде са, бро? Так. Тут е картоф. Так. Ендерман. Тук скелетон. Тук клипър. Бей? Ще малко много боб. Тук моля за спа. Ух. Леги, бързо. Чупи леглото и газ. Газ. Това ме интересува много. Аз съм се не го спомня. След това се прави интересен. Дарам ти път си цъкнал бужу. Цъкне бужу. Тихо. Я започвам пустия. Ох. Fuck you. Хора, ето тук. В саваната, сетих се как се казва, в саваната ще се заселя с техното грозно дърво, но това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, харесайте, коментирайте и споделете. Аз съм Бой Хекс. Довиждане.